Сега продължаваме не просто с още един спектакъл на театрална работилница Сломато, а с нещо като театрален сериал, посветен на митичния образ и тайния живот на популярната в социалните мрежи Иванка Курвоазия. Сега, никой не знае кой всъщност стои за този профил, дали е жена, мъж или група хора, затова и всяка постановка е един различен епизод от пъзела на загадката, коя всъщност е известната фейсбук дама. Може би ще получим отговор от актрисите Лили Гелева, Биляна Георгиева, Весела Бабинова и Василена Винченцо. Така, сега, аз знам за Весела Бабинова, че Иванка Курвоазия отдавна ви симпатизира. В едно интервю беше казала, искам Весела да ме изиграе в филм. Искам Весела да изиграе Иванка Курвоазия. Съзнавате ли се лично? Разкажете нещо повече за нея. Ах, вие. Познаваме. Кои сме ние? Само аз съм. Е, на вие, защото говоря. Познаваме се, да, ние всички тук я познаваме всъщност. Но аз не знам какво повече мога да кажа. Тя е прекрасен човек с голямо чувство за хумор. Ето, че стигна и до създаването на театрално представление. Ние сме много щастливи, защото смятам, че публиката наистина много се забавлява. И всъщност това е такова представление, което първоначално е смешно и вече в един момент, от един момент нататък започваш да чуваш, че то вътре няма само хахо-хихи моменти, а и такива, над които човек да се замисли и даже да мине и през други емоционални състояния. И смятам, че и ние самите сме много щастливи, че сме част от това всички, че Иванка ни събра. Аз тук трябва да допълня, че ние се опитахме да поканим Иванка за днешния разговор, но се оказа, че тя е в Кюстендил, бере череши, почива си от изборите, защото е много разтревожена за последните в битката за София. Така че надяваме се, че е добре. Да кажем малко повече за спектакъл, който всъщност е една театрална поредица. На какво е изградено съдържанието? Само на статуси във Фейсбук, на ваши разговори с Иванка Курвоазия или на още нещо? Лили? Основно е изграден върху статуси на Иванка от Фейсбук, които Стефан Иванов като драматург е подредил в театрален текст. А коментари на почитатели? Не, до този момент все още нямаме. И така, идеята е да е динамично представление, в което да се сменят текстове. Това няма да се случи всеки път, тъй като сега излезе първи епизод и интересът е така изключително голям. И затова решихме, че на малко по-голям период от време ще излизат епизодите от така наречения театрален сериал. Какво е заглавието на първия епизод? Приключенията на Иванка Курвоазия, изгорелия цирк на щастието. Тоест, това ще е спектакъл за щастието или за нещастието, Василена? Ами това е спектакъл за изгорелия цирк на щастието, който ние се опитваме да дигнем от прахта, както казва Весела Бабинова в един от нейните текстове. Много е хубаво, когато в българската съвременна литература се появяват такива автори. Аз малко по-сериозно да подема нещата. Не знам дали е чак литература, обаче с какво нейния образ ви зарежда? Ами с някаква, първо, безкрайна честност, в смисъл такъв, че даже прекрачваща границата на съвсем възрастната посока на мисълта, много някакси геополитически в някакъв момент до такава степен уширена, че замесва големи събития исторически, които и в момента се случват, за това, че някой от магазините е затворил преди работното си време, примерно. Мисля, вътре има едно по-голямо вътрешно уширение, един малко по-друг мащаб, който е много интересен за изследване, чисто актьорски и чисто човешки. А според вас липсват ли ни такива хора в реалността, които да говорят смело, открито и с чувство за хумор? Или пък те трябва да останат точно такива митични образи от социалните мрежи? Според мен, да. Според всички нас, да. Липсата. Да, именно за това сме по свобода на словото и да приключим с този разговор. Започваме този разговор. Има нужда да се говори. Живота ни е достатъчно абсурден и този абсурд много някак е застъпен при Иванка и това е много любопитно. И също сме много щастливи, че Сломато ни дава възможност да правим един толкова така свободен
толкова, как да кажа, хипи проект. Да, трябва да кажем, че професор Маргарита Младенова и професор Иван Добчев винаги са подавали ръка на младите и на винаги, да сме им благодарни и също така на по-експерименталните проекти, което почти няма такова пространство в България. Да, въобще, че се прави такъв спектакъл, опит за такава театрална поредица е наистина похвално и наистина страхотна идея. Биляна, вие си мълчите най-много в този разговор. Има ли момент, в който Иванка си мълчи в спектакъла? Не. Тя винаги говори. Определено не мълчи, да. Изключително крайна и парадоксална във всеки един момент. Добре, кога вие открихте нейния профил? Кога започнахте да следите нейните статуси? И така, какви чувства събуждат във вас? Ами, може би около преди година така открих Иванка в интернет пространството. Забавлявам се, но и понякога, както звеси имаме една шега, пускаш една сълза издайница и... Да. Аз затова казах в началото, че тя ни разсмива, ама до сълзи ни разсмива много често. Когато обаче се появи идеята за създаването на такъв спектакъл, как реагирахте, как я приехте, вече като последовател на Иванка, вече познавайки нейния, пък макар и митичен образ от социалните мрежи? Ами малко се притесних в началото, ако трябва да бъда честна. Някакси, тъй като ние... Формата е малко по-експериментална, работим без режисьор. Така доста смело се хвърлихме в това. Зарадвах се и се притесних едновременно. Ето си е за притеснение. Да. Сега, в спектакъла всяка една от вас в някакъв момент е Иванка, нали така? Или бъркам? Всички сме. Точно така. Както и Васил Дуев, който да, също участва, тъй като е в Пловдив, да. Но... Да. Петимата, всички да. Скасни си добре, женска компания. Той нека да се гледа от вкъщи всеки или там, откъде се намира. Всеки един от нас съдържа една Иванка Курвоазия в себе си. Това тоест, никой от нас не трябва да забравя. Хаштаг, аз съм Иванка. Това ли е мотото на спектакъл? Трябва всеки един от нас нещо, че е в Кюстендил. Добре, на финала на разговора, защо хората трябва да видят този спектакъл? Какво бихте им казали? Как бихте ги поканили? За тези, които, например, пък не познават Иванка от социалните мрежи и не прекарват толкова време там, не знаят нищо за нея. Аз мисля, че това нещо много се занимава с предразсъдъците, които всички имаме. И този ред на мисли, всеки би трябвало да се среща с собствените си предразсъдъци. И мисля, че Иванка Курвоазие, приключенията й е един добър път към това. Да. Така бих. Някой от вас нещо да я добави? Иска ли? Ами аз може би искам да кажа, че по посока на самия процес много бързо, че в началото много се смяхме, докато бяхме на маса и четохме текстовете. Истински не можехме да продължим от смях. Сега ви се плаче ли? А пък да, сега си плачем на моменти... Ами, значи, ако искате да се посмеете, ако искате да поплачете, отидете в театрална работилница Сломато и гледайте този спектакъл. Коя е следващата дата за представление? От колко часа? Утре. От 19 часа. Следващата е 14 ноември от 20 часа и 30 минути. Да. И 29 ноември от 19 часа. Имаме и две дати за декември, тъй че може да следят зрителите в сайта на Сломато. Трябва да са бързи. Трябва да са бързи. Ако сте пропуснали информацията за датите, на сайта на БНТ може да намерите разговора на записи и съответно да си запишете. А пък може да влезете и във Фейсбук, където да се запознаете малко по-добре с образа на Иванка Курвоазия и да намерите повече информация за предстоящите спектакли. Благодаря за участието днес.